Включваме се от международния панер в Пловдив, където в момента наблюдавате парада на състезателите, които ще участват във втория кръг от националния дрифт шампионат. Рекордните 54 пилота, разделени в два класа, в дебютанти Pro 2 и професионалисти Pro 1. Ще наблюдавате днес квалификациите, утре отново по BioAmbi Action TV ще станете свидетели на финалните битки. В момента дефилират участниците с виждате минимална скорост, след малко вече ще запалят гумите и тук ще замирише на изгорели гуми. Огромен интерес към тази атрактивна превара. Въпреки горещото време на 30 градуса е в Пловдив, сега ще стане още по-горещо, след като стартират и първите участници. Докато наблюдавате парада на всички 54 пилота в двата класа, ще ви съобща и съдите, които ще оценяват днешния втори кръг от националния дрифт шампионат. Първия се проведе в Сливен преди месец и премина при отлична организация. Надявам се втория също да протече по същия план. Предстои още един кръг в Сливен и финал, разбира се, в Варна. По традиция на картинг писта Варна край Виница. Съдиите ще бъдат Стефан Петров, който ще оценява състезателите по изпълнението на линията. Разван Фратяно от Румъния ще оценява стила на самите участници, а Рик Ван Готъм от Холандия ще оценява ъгъла на изпълнение. В клас Pro 2 има доста интересни имена. Със сигурност едно от най-атрактивните ще бъде състезателката с номер 21 Кристалина Стефанова. Едва на 18, вече на 19 години, ненавършени все още от младите надежди, много атрактивна зрелищна състезателка. Така, започваме с клас Pro 2 при дебютантите. Казах вече, Кристалина Стефанова е една от най-атрактивните участнички. Далеч по-интересно ще бъде малко по-късно при професионалистите, където на вашите екрани в момента виждате и главната организаторка Ваня Стефанова, която се занимава основно с всички странични дейности. Знаете колко трудно се организира една такава надпревара с разрешение от местната власт, обезопасение най-вече за публиката. Виждате колко маршали и стюарди има. Много добре е направено трасето тук на международния панер в Пловдив. Сега виждате още от участниците вече в клас Pro 1. Много аплодисменти получиха самите състезатели още при представянето си. Надявам се те да бъдат още повече и при истинския старт. Повтарям още веднъж, днес са квалификациите за втория кръг на националния дрифт шампионат, а в неделния ден, в следобеда, по предварителна програма в 15 часа трябва да започнат финалните битки. До 18, след това е и награждаването на призьорите в двата класа. С номер 17 виждате сега Силвио Гоцев, който се състезава предимно в сръбския шампионат. Прави изключение днес, само да зарадва любителите на дрифта тук в града под тепетата. Много атрактивни автомобили ще наблюдавате. Предимството, разбира се, е на BMW с номер 505. Също интересен автомобил. Гост от Румъния Андрей Влад Станеско. С номер 9 виждате сега един от най-атрактивните участници Павлин Пенев, основните фаворити за спечелването на победата в клас Pro 1 при професионалистите. Отлично представяне в първия кръг на
който се проведе в Сливен преди около месец. Още е някой от атрактивните автомобили с номер 93. Сега виждате и номер 16. Има обратна връзка между публика и състезатели. Със сигурност ще има много емоции тук на пистата. Остават броени минути до старта на квалификациите. Преди малко се стоя и брифинга на пилотите. Имаше и свободни тренировки, които още от сутринта тук привлякоха погледите на най-запалените любители на дрифта. С номер 50, току-що мина сега Георги Тодоров. Повторям, това са участници в професионалния клас Pro 1. Изричното изискване от Ваня Стефанова беше всички да преминат бавно и тържествено пред публиката, която се е събрала тук на международния панаир в Пловдив, за да могат след това да покажат истинската си мощ и ярост. Номер 62 сега Добромир Луканов. Също интересен момент. Всичко е на показ, виждате, няма какво да крият самите състезатели. Може да си представите, уважаеми зрители, при тази температура на въздуха на 30 градуса с тези гъщери зони, колко им е горещо на тях, а ще става още по-горещо. С номер 19 сега. Очакваме да стартират състезателите в клас Pro 2. Първият стартовия списък очакваме с номер 24 на старта Антонио Апостолов. В момента все още наблюдавате парада на останалите участници. Виждате сега и поредното зрелищно шоу. Това е един от специалните гости на тук зрелищата на превара, който ще забавлява публиката между паузите в отделните класове с тази доста специфична, бих казал, атрактивна триколка. Видяхме го загрява преди малко, също доста добре дритва. Ето видите, сами се убеждавате. Току-що вече прозвучава вече пред нашата камера. 24-ти номер, както ви казах, Антонио Апостолов от автомобилен спортен клуб Старт М Криводол с BMW 30 Turbo, 325 конски сили. Без големи успехи до момента, но с големи амбиции, виждате как преминава. По предварителната заявка състезателите трябва да направят по 3 обиколки. Първата трябва да бъде загряваща за затопляне на гумите, а следващите две трябва вече да бъдат оценявани от тричленното жури. Седи, повтарям още веднъж, Стефан Петров на линия, Разван Фратияно на стил и Рик Ван Готъм на ъгъл. За първия си рън Антонио получава 0 точки. Ето и част от публиката. Тази част е облагодетелствана, тъй като е на сянка, но останалите са доста по... на места по палещото слънце, но явно емоциите са доста големи, така че никой... всички
са заредени с телефоните си да заснемат най-атрактивните моменти от този втори кръг от националния дрифт шампионат, който предстои да наблюдавате по B1B Action TV. След подгряваща обиколка виждаме сега отново Антонио Апостолов с BMW 30 от автомобилен спортен клуб Старт М Криводол. Виждате какво правят тези 325 конски сили. Още веднъж. Линия, стил и ъгъл. Това са трите компонента. Няма време, няма скорост. Така че тричленното жури ще реши кой ще получи най-високата оценка. Доста по-добре от първата обиколка за Антонио Апостолов. Виждате сега и на забавен каданс. Очаквам точките за Антонио. Ето това наистина е приятна гледка в тази жега. За съжаление никой не може да се възползва от тази освежаваща струя. Очакваме сега и следващия състезател на старт в квалификациите. Интересно име, ако няма промяна в предварителния график, трябва да е Рая Горанова с номер 27. Ако не се лъжа, точно така, Рая Горанова, която след 6 годишна пауза се завръща отново на пистата. Наистина, адмирации за едно от малките нежни цветета в клас Pro 2. Рая Горанова с BMW E36, 410 конски сили. Заедно с Кристинина Стефанова представляват нежния пол в този мъжки спорт. Нормално е след толкова дълго отсъствие от пистата да е позагубила игровия ритъм, но виждате колко бързо навлиза. Надявам се и за следващата обиколка да върви още по-добре. Сега отново кратка пауза преди Рая Горанова да направи втория тур за овации тук. Виждате вече доста, доста по-добре, макар че сега ето напусна. Със сигурност се е отразило това дълго отсъствие на Рая Горанова. Изпусна тук завоя, виждате колко добре е обезопасено. Спря се в гумите. Далеко от публиката. Може сега бързо стюардите да поправят предпазните ограждения. Нещо сериозно. Разбира се, че има и такива моменти. Виждате сега много рязко и силно стартира тук, дръпна още в първия завой, но може би не прецени добре гъла и дистанцията и се озова между гумите Рая Горанова. Да няма повреди около нейното BMW 36. А, виждам, че има. Ето това. Се отървава само с това. Продължава Рая Горанова. Със сигурност това няма да е оценяваща обиколка, тъй като да влезе в ритъм, така че предполагам, че ще направи още една. Аплодисменти за Рая. Чувате аплодисменти за Рая Горанова, която след 6 годишна пауза показва, че кръвта вода не става, отново явно бензин тече в
не интервени, така че със сигурност ще наблюдаваме в следващите издания на националния дрифт шампионат в Сливен и във Варна. Автомобилен спортен клуб към сцена Алба. Още веднъж повторение. Управлява BMW E30 M60B40. Следващия в предварителния списък и Ивайло Спандулиев с номер 111. На вашите екрани и Ивайло Спандулиев от автомобилен спортен клуб на сцена Алба от Варна с BMW E30. И той тук ни прецени, много остро влезе, сега продължава своята обиколка. Това е добър баланс. Надявам се следващия тур да бъде доста по-успешен за него. Без прекъсвания. С номер 111 Ивайло Спандулиев. Виждате отново какво му се случи тук. Ето сега. Не е най-добрата преценка, но Ивайло е готов за своя втория. При старта от отрезка явно си е изиграла ролята тук. Има възможност да се реваншира. Сега втория опит на Ивайло Спандулиев. Със сигурност може би няма да рискува толкова, но ето отново тук ще се окаже ключовото място на пистата в дронния планер в Пловдив. Отново бяха разместени гумите, като явно организаторите много предвидливо са наредили там, тъй като го смята за един от най-невралгичните участници на преварата. Продължава Спандулиев сега. Добра втора част на обиколката. Той се дължина 680 метра. Поне такава информацията на Атанас Чанев от автомобилен спортен клуб Скорпион, който заедно с Ваня Стефанова са главните организатори тук на този втори кръг от българския дрифт шампионат. Ето сега предният екшън момент на преварата. От трима състезатели стартирали до момента в клас Pro 2, квалификациите при дебютантите, двама вече спряха в предпазните заграждения, разбира се, далеч от зрителите. Повтарям още веднъж. Небезопасно разстояние, обезопасено е трасето. Още веднъж какво направи тук номер 111 Ивайло Спандулиев. Също е, че без последствия за състезател за публика. Следващия по реда на списъка в този клас Pro 2 трябва да е Николай Йоргов с номер 55 от автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт. Ето го на вашите екрани. Също с BMW E30. По-чисто преминава предишните състезатели. Също тук добър момент сега избра и бих казал една много добра обиколка на Николай Йоргов. Може би най-добрата до момента. Сигурно ще бъде оценен по достоинство от съдиите. Николай Йоргов от автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт с BMW E30. И сондажи на Николай Йоргов. Виждате, на всеки един от състезателите имате възможност да наблюдавате след това. Строение на забавен каданс, как умело успява да удържа този мощен звяр. Николай Йоргов получава 57 точки. Готовен за втори. Сега отново шанс за Николай Йоргов. Още възможност за по-добра изява, въпреки че и първата му беше много добра.
Добре влиза тук в обиколката. Тук е леко отнесено. Продължава се същия ритъм и няколко конуса тук. Станаха жертва на неговото преминаване. Определено първата му обиколка бе доста по-добра. Със сигурност най-добрата до момента с номер 55 Николай Йоргов от автомобилен спортен клуб Мото Спорт от Търново с BMW E30. На старта е Светослав Деков, отново от автомобилен спортен клуб Търново Мотоспорт. Тук трябваше да видим сега румънския създател Адам Клаудио с може би най-мощния автомобил. С номер 555, мисля, че има лека промяна. При него ще тръгне Светослав Деков. С номер 57, точно така. Съотборник на Николай Йоргов, също от Търново Моторспорт. Много добре. И тук добре се справи. Много добра първа обиколка за Светослав Деков с номер 57. Той има второ място в първия кръг Сливен в този клас. Първото му участие беше миналия месец в град Сливен. Сега отново е тук. Така че показва добра форма в началото на този сезон и с сериозни претенции за призовите места в клас Про 2. Националният дрифт шампионат. Интересно, защо румънският състезател Адам Клаудио, може би по-късно ще го видим в квалификацията, много мощен автомобил. Светослав за второ място на първия кръг в град Сливен. Още веднъж шанс за Светослав Деков. И тук добре влезе. Точно на ръба на риска и чисто отново тук. Браво, браво наистина на Светослав Деков. Мисля, че успя да подобри времето на своя съотборник Николай Йоргов от Търново Моторспорт. Така че предполагам, че и публиката, въпреки че не го показва в момента, е доволна от това, което вижда. Ето още веднъж втората обиколка на Светослав Деков с номер 57. Търново Моторспорт с BMW E30. Следващия стартовия списък трябва да е Йордан Младенов с номер 13. Много интересен състезател с доста призови класирания. Дали няма промяна пак в графикът. Очакваме сега BMW E36 да се появи на старта. Номер 13, Йордан Младенов, BMW E36. Малко по-резервирано тук. Тази първа обиколка. Чух вече натисна яко. Дала места. Добър финал за тази първа обиколка на Йордан Младенов, който завърши четвърти в дрифтинга в Плевен, както и втори на гимханата в Дряново. Призови класирания за Йордан Младенов. Фитнес 30 Русе и автошкола Христо. Виждате в момента, че е неговия първи тур. Втори опит за Йордан Младенов.
Ами без думи, уважаеми зрители, наистина. Много браво и хълка. Съседателя с номер 13, чух тия аплодисментите на публиката. Отлично се справи. Пилотът с BMW E36. Следващия в списъка е Недялко Недялков с номер 72. Състезател. Недялко е от град Стара Загора и управлява автомобил. Недялко Недялков от Стара Загора, който завърши на второ място в генералното класиране в клас Pro 2 за миналата година 2018, така че със сигурност още един от претендентите за челните места в този клас и за тази годишното издание на българския дрифт чемпионат. Това вече на вашите екрани Недялко Недялков с номер 72 BMW E30 MPRS B30 Turbo. Директно атакува. Добро първо изпълнение, да видим дали втори за овация от публиката. Недялко Недялков е тук с подкрепата на своите приятели и естествено Коля Боша от Стара Загора. Забавен каданс. От своя първи рън Недялко получава 45 точки. Тук до мен вече е един от гост коментаторите, които очаква с голямо нетърпение да ми помогне в професионалния коментар. Това е един от организаторите от автомобилен спортен клуб Скорпион. Представям Иван Топчев, който сега ще запознае зрителите на високите скорости, тези, които имат бензин в кръвта. Наблюдаваме още веднъж Недялко Недялков. Виждам, че се запахтям. До момента всичко наред ли е с старта на квалификацията в клас Pro 2? Да, в момента всичко върви много добре. Няма абсолютно проблеми, вървим по график, да. Така, аз обясних вече на зрителите, но все пак ти като по-запознат. Освен тримата сари, които оценяват, както казахме вече, за линия, за ъгъл и за стил, кое от трите най-важни като компонент или трите като цяло? Трите като цяло се гледат, като допълнително имаме и засичаме скоростта на Initiation Point. Така, какво би казал за първите два автомобила и Рая и следващия, така малко влязоха в гумите, да разбира се безопасно за публиката. За Рая нормално, 6 години отсъства в пистата. Адреналина ли в повече пъти? Винаги е адреналин. По време на тренировки всички са спокойни и се отпускат, докато се качат вече на самото състезание, нали, в случая за квалификации, и почват да се пренатягат състезатели. Виждаме сега номер 119, Петю Радичев. Да, няколко думи да ни кажеш за него. Ами, уникална кола. Една от най-мощните. Да, Мерцедес 119 Turbo. Точно така. На Дино е изкарала 750 коня, ако не се лъжа. Имаме и по-мощни коли от тая, но Петя е доста запален. Да спомня, че това е съотборник от Скорпион. Ами да, той се състезава към нашия клуб. Да споменим, че най-добър на агродрифта е Сливен 2019. Значи на него агродрифта му върви страхот. Какво е агродрифт да обидите? Агродрифт е когато излезе от трасето в Сливен и почва да... Добре шоу за публиката. Абсолютно. Тривите са негови на 100%. Така, но виждаме не само тревата и асфалта, така добре се справя. Да. Много мощна кола. Много мощна, да. Затова трасе му е доста неудобно, защото колата е дълга, както виждаш. И има доста коня, нали, да компенсира това, но дългата кола тук му е, според мен, нали, му е проблем. Но всякакви трасета кара Петю. Ето малко излезе. Не знам дали излезе с две гуми и дали му се вълчета ръна. Може би ще по-строги ще бъде да съдите. Клипинг поинта го пропусна. Успя да вземе клипинг зоната. Насочва се към следващия клипинг поинт. Клипинг поинта е всичко, което го вземат с предницата на автомобила. Клипинг зона е което го вземат с задницата на автомобила. Обикновено.
ето това е Пифензонто, мисля, че Азия и не е чисто. Мисля, че първото му гол беше по-добра. Ами, съдиите решават. Да, абсолютно. Отгоре се вижда съвсем различно това, което виждаме ние. Все пак съдиите, всеки съдия гледа за отделно нещо от... Мисля, че не е излязъл с двете гуми. Ще разберем по-късно резултатите. Да споменем няколко думи за съдиите. Стефан Петров. Стефан Петров е за първи път съдия в България. Силно ентусиазиране, раздава се, иска, както ние се мъчим да съживим малко дрифта, и той се раздава за този кръст страшно много. Надявам се в Сливен да дойде и при мен съдия, като, нали, водещ съдия, защото гледаме да сме с трима съдии, което означава, че всеки си гледа или всеки си гледа за нещо при квалификациите, или всички дават сбор от 100 точки за всеки се, нали, за всеки рън. Да отдадем дължимото и на съседателя, което сега е на пистата с номер 131, Николай Николов. Това е с Fiat 131, ако не се лъжи. Да, с BMW. С BMW или с Мерзе двигател, няма да спомня. Тук има доста щити. Така, предполагам, че и той е така, адреналина му идва повече. Да. Винаги е адреналина. На тренировки и когато имаме дрифт дейлови, момчета са доста по-спокойни и доста по-добре карат. И пред публика вече, така. Напрежението яму се казва думата. Да кажем някои думи за румънския рефер Разван Фратияно, също известен дрифтър. Да, той при нас в българския рали шампионат от доста време е съдия. Тази година решихме да разнообразим, да не ползваме само него, да включим трима съдии, да е, нали, да е по-честно оценяването. Да кажем думи и за третия тогава, Рихман Готъм от Холандия. Ами, той е доста добър съдия, доколкото знам, мисля, че... И добър състезател. Да. Той е специално по покана на организаторката Ваня Стефанова. Виждам, че имаше закачки в вашата зона там преди старта. Винаги има закачки, да. Трябва да разпускаме и ние организаторите по някакъв начин. Най-вече, както видя, доста се пръскахме с вода. Да, особено Кристина Стефанова така показа един конкурс, който не е много типичен за мис дъщеризон, може би, така да речем. Да, много е горещо време, то разбирам, че... На съседателите, между другото, на това горещо време им се отразява много зле. Аз споменах вече над 30 градуса с тия гъщеризони и вътре предполагам колко е... Оставете гъщеризоните, ами вътре в колите по време на дрифта още повече става горещо и дима, който им като влезе в колата почва... Нали, в момента няма толкова много дим. Това са рискуете си. Да, но утре ще е адско за тях. Надявам се да поне малко... Времето да е малко по-благосклонно и по... Да. Надявам се да не вали. По принцип в Сливен, за в момента, за две години, откакто организираме ние дрифта в Сливен, нямаме кръг, който да ни е валял, а при нас се излива доста силен. Така, сега ми в Пловдив може би малко по-различно. Да. Сега тук не се вижда следващия състезател, би трябва да е Диан Желязков. Да. С номер 15. Дългогодишен участник в българския дрифт шампионат. С BMW 30. Взета зона. И той второ място на новата година в Сливен. Добре, да. Този клас. Мисля, че не успя да участва за целия шампионат, но като цяло добре се представя. Всички, между другото, са доста добри. Така, предполагам, това е труд, много тренировки, пот и... Значи, повече хора не го разбират, но тук мисля, че изкарват около 4 ръна с едни гуми, но на Сливен, на трасето при нас, повече от 3 ръна много трудно изкарват с едни гуми. Добре, повече... колко гуми отиват за едно състезание? Колко чифта гуми? Много. Грубо, значи, за две години аз като организатор съм събрал 800 чифта гуми. Значи, уважаем, вие не мога да се представите колко разходи са това? Абсолютно. Значи да имате здрави спонсори, това е екип. Да, и минимум на гумите, да кажем, по 100 лева средно. Значи, може да се направите сметката. Не е ефтен спорт. Такъв, да, скъп спорт, но пък е атрактивен, зрелищен. Не харчат много гориво. Да. Имам и няколко дизел автомобила, ето Веселин Стойчев с зеления Нисан, мога да ви кажа, да, че след е малко горе. Той ще опуши. Да. Но той, да ви кажа, мисля, че с 30 литра изкарва 2 дена, което е много добре. И економично е. Абсолютно. Дизелът е уникален, естествено. Няма да коментирам автомобила, в който си намираме, мога да го покарчу, но сравнение с... Хаш двойката харч повече. Да, с... Така, видяхме публиката още преди началото, както в предстартовата зона, много снимки, усмивки, разбира се, да спускат напрежението. Стават любимци на доста част от социалните мрежи, доста от състезателите, да не говорим, да, освен Кристалина и останалите сега. Нормално е нежното съсловие.
А между другото, освен Кристина и Рая, има ли други дами, които ще ами, трябваше да има още една участничка, не съм сигурен дали успя да стигне. Зае втора позиция в клас Бродвей. Но даже се помъчихме да направим дрифт на Queen, което майче няма да се осъществи заради липсата на трети участник. Трябва да имаме три участника. Три дами, да. Да. А доколкото знам, Кристина участва в чужбина, в Румъния и доста на международни прояви с да. Много добро представяне, би казал. Ами, макар, да. Че е само на 18-ти, половина 19. Да, на скоро взе книжка, трябва дълги години, поне мисля, че от 16 ходи по състезания. Ма и без книжка, така доста. Да. Често даже я базикаме, че какъв приятел трябва да се намери. Тя ли ще кара или ще бъде возена? Имах удоволствие да не бъде. Завъртане. Да, уточняваме, че това е номер 406 Добромир Рашев. Няколко думи да кажеш за него. Ами, мисля, че докато аз съм от Търново мотоспорт, участвал, да, не е присъствал на мой... Ново име, да. Да. Така като гледам, автомобилът е добре подготвен. Това, което виждам, нали, това завъртане, смятам, че пак е от адреналина, не от нещо друго. Защото му гледах тренировките, добре се представяш. Това вече и ти споменава, тук наистина вече малко напрежението. Момчета се обориха и от джегата. Тежко време. Да. Плодих по принцип. За дрифт състезанието, между другото, джегата е... Най-големия бич, по това. Да. Колите загряват много, понеже нямат скорост да се охлаждат, затова повечето коли са с охладителни системи изнесени отзади и допълнително всички са с това принудително включени електрически перки, за да могат да охлаждат по-добре водата. Няма да съмнавам електрическите водни помпи, за да отеждаме вода. Но това е един от най-големите проблеми, прегряването на колите в дъхта. Използвам момента да се довърша мисълта за Кристина. Беше ми гост в предаването на Бивана Вечен 3 спортна седмица, заедно 12 степена, седмица преди началото на този втори кръг. Сега да наблюдаваме втория тур на Добромир Рашев. Да. Докато го наблюдаваме, както и ти каза, въпросът беше кой трябва да стои до дясно от нея като навигатор. Каза, че не мога да ги изтърпи, ако тя е... Но най-важното, което спомена за младите хора, да дрифтват само там, където е позволено. Да. Плавам, че ти също ги посъветваш. Да не правят такива нелегални гонки, които са много, много популярни, колкото и се забранява. И аз години наред съм ги правил. Кой ли не ги е правил, но с такива автомобили да искат да излязат на обикновена улица, няма как да се случи. Автомобилите нямат нищо общо с стоковите автомобили. Не, защото знаем, че така има доста така млади момчета с богати родители, които имат възможности, но... И после гледаме по новини с разбити коли. Точно това. И по-лошо и с контузии и хора, които пострадват. Надявам се да се случат... Не само в България. Да. Общ проблем. Да. Но при нас, понеже това е черната статистика и хрониката е много голяма. Трудно ми се организираме такова състезание. За повечето хора изглежда, че имаме 3 дена само и това е, но де-факто едно състезание почва 2 месеца преди събитието. Най-малкото, че трябва да се запазят трасета, трябва да се планира самата писта, трябва да се начертае. Повечето си мисля, че не е така готово, както го виждате. Трябва да се уведомяват общини, полиции. Законът е доста строг. Да. Но пък ето виждам, сега сигурността е на ниво, безопасен. Много добра възможност тук на този паркинг. Тук мисля, че имаш 4 тежелувани. Кристалерина. Ето пропуснахме, да, ето да обявим най-атрактивната и... Поинт изпуснат. 21 номер, Кристалина Стефанова. С нова визия на колата, която е доста по-интересна, да. С Nissan S13. От 590 коня. Не значи 600 или няколко нотометра. Като Джейзи, както тя обича да схвади, вече кара пълна японка. Завършена. Да, допреди 2 години беше с BMW дизайнер. Така да изпоменям, че е вице-шампион в клас Pro 2 през 2016 година още в Румъния и има четвърто място в генералното класиране на Queen of Europe през 2017. Да. Жалко, че няма да има Queen of Plovdiv, но може би следващото издава да. Повече. Участнички. Предполагам, че втората обиколка е доста по... Тя ще бъде концентрирана. Ами, нейната кола лично доста трудно се кара без слипове, защото е доста мощна кола. След едно определено
ниво на колите, желателно да са на тези колите. А въпреки малкият си опит, мисля, че много добре се справя. Малък, говоря за като стаж зад волана. Да, но щом го има в кръвта, но припознаем кой е баща и обратният шампион при смърт. Майка е главен организатор, така че пушата не пада по-далеко от автомобила. Да видим сега, ако направиш тук един анализ на... Доста се чупат и колите. При нас в Сливен от един път Триков смени две коли, като той дойде с Нисана, чупи го на тренировките, на квалификациите излезе с BMW-то на обучителна кола, което се щупи, ремонтираха го, успяха пак да участват. Така, Жега и при нас, да сме солидарни с участниците, наистина се къпят в пот, но пък ето виждат публиката на прохладно, снима се с телефона, така че кефа е голям. Тук е момента да призова тези, които нямат възможност, да наблюдате естествено преките предавания по B1B Action TV в неделния ден. Доколкото разбрах, финалните битки са от 15 часа и от 16.30 и от 18.30 награждаването, поне така е предварителен план график. Да. А днес текат квалификациите, така че тези, които са в Пловдив или гости на Пловдив или в района, да заповядат в неделния ден тук. Пред целия ден предполагам ще има и свободни тренировки. Абсолютно, да. Така че има какво да видят тук на международния панер. Друго интересно, какво би казал, още като за първи път, ако наблюдаваш дрипс, всичките предполагам се палят веднага, но какво трябва да знаят, когато за първи път трябва да дрипсиш? Най-важно. От коя гледна точка? От страна на шофьора или? На шофьора, да кажем. Контрол да. На коя? Ако някой има желание да почне, би го посъветвал първо с бавни скорости и с времето просто ще увеличава скоростта. Тук само да ни пропуснем следващия участник, Виктор Атанасов, ако не се вижда с номер 113. Да. Нещо повече за него да кажеш от Враца. Ами той е един от новодошлите. Добре се справи. Да. Не успя да вземем всички зони, но като цяло контрола е добре. Не знам следните какво са дали като точка. Така, знам, че имаш и други ангажименти, така че когато те повикат на стендай, ако... Благодаря ти за участието, но ако имаш възможност още да ни разкажеш... Нека само да видим Веселин Стойчев. Да, доста си говори за него. Да, колата е... Уникално. Той е следващия, мисля, че ако не се лъжи. Единствената кола, която пуши в 2 цяла. Всички. Единствената, да. Да. Не, единствената, защото в дрифта по време на състезания Smoke Tire са забранени. Могат да участват само с гуми, които произвеждат с бял дим, с сив дим. Цветен дим е забранен. Докато неговата кола, неговото, да. Отзади е бял дим, отпред е черен, черен дим. Да, много... Затова е единствената... Ефектен, да. Ефект. Аз видях на тренировките доста емоции. Между другото, той се прави доста добре. Освен, че е шоумен. Да. Ако не се лъжа, второ или трето място взе тази година в Сливен и миналата година почти да се качи на стълбичка. Той е следващия поред. Сега завършва с атлет Виктор Атанасов от Враца Drift Team с BMW 30. Което между другото, тук трябва да отбележим, че има трето място на Сепарева баня през 2017 година. Да. Също е паднал в тройките, значи. Той то не е към Сепарева баня, не беше тогава към... Дрифт в България. Да. И сега, уважаеми дрифти, подответе се за големия екшен. Според мен много добре влезе тук. Почти взе. Добре изпълнен. Да. Изпуснат клипинг. Аплодисменти за Виктор, толкова добър резултат. Стартът е Веселин Стойче. На прилив и отлив е така. Състезание да. 13. Дизел. Тази зона е взета сигурност. Ето сега наблюдавайте. Веселин Стойчев с този Nissan S13. Без коментар оставяме да видите. Как периодично. Да. Ето, два цвята. Не само по шипе, мисли, че и стила му е добър. Да, много добре кажа. Да споменем, че той също е от Скорпион. Да. За 2 години успяхме да съберем една добра група, че бяха да се изключим. Добре се справи. Да. Сигурно ще получи висок резултат. Веселин Стойчев се състезава за автомобил.
Да припомним, че журито е строго справедливо от съдиите. Абсолютно, да. Просто от различната гледна точка се вижда доста по-различно. 450 конски сили. През годините има малко разногласие, нали, между съди и пилоти. Е нормално, толкова всички са единомислещи. Но, поне това, което аз работя с съдиите, смятам, че са напълно коректни и не фаворитизират никога. И са честни. Да, имах възможност да ги наблюдаваме и тримата. Е много приятелски протече разговора. Имаше предложение, приемане от другата страна, така че... Да. Работна обстановка. Да. Да видим сега втория тур на Веско Стойчев. Със сигурност ще стане един от любимците на публиката. Той е. Той е, да. Зато е. Леко прекъсване, явно жигата. Се оказва на техника. Зато е. Клипинг. Ами добре, да, освен шоу, показва и класа. Абсолютно. Аз го оставям. Да, си благодаря за... Приятно. Да, надявам се след следващата пауза, когато имаш възможност отново да... Ами да, ще дойде и за, за Pro 1. За Pro 1. Все пак там е истински екшен. Да, благодарим на нашия гост коментатор, който сега го зоват и други дела. Надявам се след малко, като започне и битката при професионалистите в Pro 1, отново да го видим тук. Пожелавам му лека работа. А ние продължаваме да благодаря с следващия състезател в стартовия списък в клас Pro 2. Това е Иван Пърпалов. Пърпалов, извинете. Иван Пърпалов с номер 20.